Айде да правим гимнастика. Искаш ли мозък да направим? Да. Айде, лягай. Мама като направи до там. Айде. Дигай се. Сложи кръчетата. Сложи така кръчетата. Дай така ръчичките опреса. Айде. Разгъни така. Разгъни, мамо. Дай така назад. Айде така. Айде, дигай се. Дигай. Браво, красавица. Айде пак сега сама. Я да видя сама можеш ли сега да направиш мост. Браво! Браво на детето, бе! Браво, бе! Да стане гимнастичка, бе! О, дяко! Айде, какво ще правим сега? Айде да се обричаме и да ходим при баба. Искаш ли? На пръстчета да ходим, бе! Айде! Ела, тук, елай. Там да ходим, айде! Там, добре, не?